Добро утро. Рязко сменяваме темата от партийни драми между особици и противоречия към... Мисля, им отделихме достатъчно внимание. Какво да кажа? Темата сега като я обява и Фейсбук ще... ще гръмне, да. Ще гръмне. Определено. Шистовия газ. На гости ни е Васко Начев, който... Ако ви драсна една запалка, няма да, няма да се подпалите. Не, гърми от всякъде. Сондьор, дрилинг супервайзер, това да го преведеме като, примерно, шеф на сондаж. Най-общо казано. Нали, така? Бимело и така. В Индонезия. Да. Какво, за какво сондирате там? Значи, всеки... Първо искам да кажа, че аз не съм геолог, защото така тези понятия са доста смесват. Аз съм сондажен инженер. И който и сондажен инженер... Тоже, света... разбирате как да пробивате точно, скали и какво да вадите от тях. Така. Как да го правим. И който и сондажен инженер по света да попитате, така никой не се интересува за какво сондира. Всички ние се интересуваме как да го правим. Как трябва да го правим. И така, въпроса за прословутия шистов газ у нас, той е толкова политизиран, че покрай цялата тази обвивка се пропускат най-съществените неща. Какво трябва да направим като превенция за всичките тези фалове, които те съпътстват... не само нашия бранш, всеки един, дори вървите по улицата, пада една керемида и мача приключва. Да, в смисъл, някакъв процент риск има при каквато и да е дейност, като си караш колата по улицата и така нататък. Да, за това говорим. И от тая гледна точка ми се иска, тъй като ние вечно закъсняваме, постфактум така се сещаме за много от нещата, които би трябвало да, да бъдат направени много, много по-рано. И тъй като България, нашия бранш е полумъртъв, така, чувам, че предстоят... Има някакви сондажи? Росгелком, някакви... Да, да, да. Значи, първо, руснаците, ние нямаме нищо общо. Там, така, една статия, където бех пуснал, съм изумен. Как може да няма така заявено процентно участие на българи? В това... ония сондаж да, руския, значи, да. Значи, било там... чистачи, метачи, няма никакво значение. От съседното село край сондажа, 15-20 човека спокойно могат да работят там. И това е изискване навсякъде по света. Ние обаче, това нас не ни така вълнува, ние сме над тези неща. От тая гледна точка, сега, кой... имайте предвид, че шистов газ в България може след 5, след 10, след 20 години, това ще бъде направено. Бъдете сигурни в това. Кой ще го направи? Шеврон, Меврон, мен това изобщо не ме интересува. Маграм не ме интересува. Мене ме интересува да бъдат създадени правилата на играта, за да нямаме постфактум изненади. Така. И какво трябва всъщност, за какво трябва се внимава? Не, първо, познавате ли мораториума? Айде оттам да почнем. Разбира се, че го познавам. Какво казва бях, в действителност този мораториум? Това е един абсурд. По простата причина, че там е хванато, едва ли не, не го правете. Окей. Не правете сондиране. Никакво, нали, да. Вито под формата, видите ли, само за шистов газ. И сега се опитват с някаква така... терминология да вкарат, ма то само хоризонталното, па не вертикално. Хоризонтално налягане, хидравлично, има някакви термини вътре, аз ги четох. Значи, да. Това е един огромен комплекс и особено фракинга. Защо са акцентирали върху фракинга? Това пък изобщо не мога да... Защото някакъв филм върви из интернет, една жестока теория на конспирацията, да, нали, да, Гаслет. И всички, които протестират, гледат този филм, нали, надъхват се с някакви аргументи, които не съм сигурен колко са истински, и се създава тук... впечатлението, че така. Това нещо настъпва края на света, да. Едва ли не. Аз... да, от това се възползват, разбира се, разни по-ловки политически сили. Да. Значи това и винаги така. Го е имало и едва ли някога така ще спре изобщо да съществува този елемент, но аз така вчера набързо спретнах една диаграмка, точно
Мита за Газленд. Да. Така. Значи, сега искам веднага да кажа, че ако някой от специалистите го види, ма ще каже, тук не е червено, а зелено и така нататък. И така. Това е за обикновения зрител, просто да добие най-обща представа как изглеждат нещата в този прословут филм. Така, трябва да си признае, че аз когато го видях, също настръхнах. Не знаех каква е историята. И няма разумен човек по света, виждайки едно такова нещо, да не настръхне. Напълно... Да си пали водата от чешмата с запалка. Но уникални неща. Това не само, че всеки ще каже, не ми трябва сондиране, не ми трябва шистов газ, ами изобщо... Ама то се оказа, че това е метан, който си вирее по блатата и така нататък. Само, че този момент вече се пропуска така. И да се върнем на диаграмата. В синичко има един по-малък интервал и един по-голям. Така. Това са така водни хоризонти. Между тях има едно черничко, където това са, да речеме, въглищата. Така. Така, в централната... Много плитко и въглищата, и вода. Значи, добре, всичко окей. Това е съвсем условно. Затова казах още от самото начало, от някой да не каже, ма виж той къде ги е сложил. Просто да се добие представа за какво става въпрос. Така, на централната част е... един голям хоризонтален сонда с хоризонтална част за прословутия шистов газ. Така. В дясната половина има две чернички вертикални линии, които са съответно водни сондажи. Така. Така, от тези водни сондажи те служат за питейни нужди. Водоснабдяване за питейни нужди. Не на празно акцентирам, защото има много водоносни хоризонти в дълбочина, но те не представляват интерес, тъй като минерализацията там е над 1000 мг на литър и те не могат, представете си, от Мъртво море нещо да се ползва за каквото и да е. Всъщност страхът е за този пласт. Тук, където се смята, че химикалите, използвани при фракинга, замърсяват тази вода. Абсолютно. Да, така. Така, добивайки вода за питейни нужди на съответното място, сега, каква е причината? Дали тук лоши циментации, дали протрити колони? Това аз не мога да кажа, защото човек трябва да е бил там на място, за да разбере откъде идват нещата. Но това няма никакво значение. Важното е, че този свободен метан, от който се намира във въглищата, той през тези сондажи постъпва в... на чешмата. Идва на чешмата. Водопровода, да. Да, и с запалката. И се пали с запалка. Това ще е от Газленд, където си пуска домакиня. Абсолютно. Виждайки едно такова нещо, нали... Ти ще си кажеш ужасно. Не. Аз също ви казвам, че настръхнах. Да. Ти май се подиграваш на страховете на хората. Не, подигравам се, че хората се страхуват без да се информират. Ако се информират, може би няма да се страхуват толкова. Абсолютно. Да. Това е едничката ми мисъл, иначе пак ви казвам... На мен ми струваше пет пъти да штракна с мишката, за да разбера, след като видя сцената с запалването на водата от чешмата, пет штракания на мишката, за да разбереш на какво се дължи. Да, но това е на по-късен етап, когато вече са ясни нещата. Да. Но когато излиза едно такова нещо, вижте, щатите настръхнаха. В щатите всичко беше в паника един доста дълъг период, защото в същото време, ако са само тези сондажи, нали, концентрацията ще бъде върху тях. Но когато имаме в същото време площи, откъдето се добива шистов газ и където е приложен този прословут фракинг, нали, си давате сметка, че всичко вече е концентрирано вниманието върху този добив. Нали, газ на чешмата. Сега, много важно, метан ли е, какъв ли е. Важното е, че на чешмата излиза газ. Какво? Виждаме сега едни снимки. Какво е това? Така, значи, ако върнем предишната... Да, какво беше на предишната? На предишната, няма да е много... това е така... Не знам дали... Ще видим, да, ето я, да. Това е една фракинг операция.
Така. Естествено. Значи, вижте, тук е струпен огромен брой техника. Тоест, ако ще дупчиме златна Добруджа, това ще се получи на някакво място. Така ли? Това е сондажната площадка. Да, така ще изглежда една сондажна площадка. Разбира се. Това е най-големия фракинг, който е правен в света. Това е снимка от този най-големия. Естествено, в зависимост от... има много условия, където в някои от случаите техниката ще бъде наполовина или една трета, така, или една четвърт. Това е, казвам ви, най-голямата операция, която е провеждана в света до този момент. Дайте нататък другите снимки сега. В Канада е. И това е на една американска компания, Baker се казва. Вие за коя компания работите? О, моята не е в момента, нали, за Гънтинг Енерджи, но това е далечния изток, е така позната, не от гигантите, така че, ну... Какво трябва, какво да направи България като държава, за да е окей с екологията, същевременно да има, да разполага с някаква информация, ресурс както, и така нататък. Както започнах и на последната комисия, която е към парламента, там се видях дори с еколозите и им казах, вие не знаете за какво да протестирате. Окей, протестирайте, забравете този фракинг, оставете този шистов газ. Вие протестирайте, че в България няма правила на играта. Там е слабото ни място. Ако там по-нататък има няколко снимки с това как би трябвало да изглежда една сондажна площадка. И сравнявайки тази снимка и отидете на който да е сондаж, нямам представа България в момента на колко места се сондира, но на която и площадка да отидете, ще видите, че няма нищо общо. Тази, не изглежда по тази простичка начин, да, снимка с нещата, които в момента са в България. Затова и на господин Червенкондев, председателя на комисията, му казах, вижте, акцентирайте, България не е готова за сондиране. Разберете го. Нали? Аз съм сондиор. На каквото и да било. На каквото и да е. За конвенционален. Разбирате ли, няма никакво значение. Дали е за нефт, дали е за газ, дали е за вода. Няма никакво значение. Сондаж е сондаж. Без значение за какво е. И така, от малкото неща, които се поднасят, човек веднага може да разбере кой е в час и кой не е, защото се изпускат детайли. А тези детайли са много важни. Сега, не искам да, така, да цитирам когото и да било, но хора от бранша да казват на черното бяло, това вече е така... Ето, очевидно означава, че не, нали, едва ли са толкова некомпетентни, по-скоро са мотивирани от нещо друго и по друг начин. Добре, но така човек с лека ръка да плюе на името си заради... аз това не го разбирам. И за да няма такива неща, да няма колебания, за това трябва да се създадат правилата на играта. Как, и да се регулира. Как и да влезне всичко в регулация. Ние да вземем да отидем на един сондаж, да помолим да ни пуснат отидете на един сондаж, да видим отидете как изглежда. Иначе за това сондиори, много американски филми сме гледали. Да, разбира се, Армагедон, Петро Лутарсарски, но това отдавна го няма. Армагедон, дето разбихте там какво беше. Да, на кино стават, беше, на да, кино стават много лесно нещата. Не, имам предвид легендарна професия, имаше едно друго филмче за сондиори, но окей, добре да. Да, сондирането е изключително сложен процес. Нали, аз така ги говоря... В най-общ план, но сондирането е... Сложно. То изглежда сложно, нищо, че сте се опитали. Много така... скъпо. Да. И общо взето компаниите, те си имат собствени правила. Но когато видят, че нещата са така не добре изчистени, смятайте, че те също свалят летвата, нали, по обясними причини. Естествено, пъстат разходи, криза. Окей, много благодарим. Беше интересно.